Здравейте! Отново съм аз. Намираме се на кръстовището на булевард Черни връх и Арсеналски. Точно срещу хотел Хемос, виждаме го. И срещу сградата на Сити центъра. Ще направим един експеримент. Светофара за пешеходци в момента свети червено. И заедно ще проверим колко секунди са необходими, за да се пресече булеварда, който е от 4 платна. Средностатистически бърз българин. Да, тук ми подсказват. Както знаете, нямаме сценарий и много импровизираме. Съжалявам, ако малко правя някакви грешки, ще ми извините, приятели сме. Чакаме да дойде. Ето виждаме едни хора, които се борят на центъра на булеварда са. Може би знаят, че не успяват да стигнат за 16 секунди, тъй като аз вече съм го изчислявала. Бързаме. Бързо! 1, 2, 3, 4, 5, 6. Виждате, борбата е безмилостно жестока с автомобилите. 7. Не успяваме. Стигаме! Имаме шанс. Свети зелено. Все още. Чудесно. Хоп! Не, малко не ни достигна. Нищо. Сега се засилваме и успяваме да пресечем. Виждаме обаче други хора. Искате ли да се включите? Стига ли ви според вас времето за пресичане? Не стига. Тук е много малък, много е къс. Благодаря ви много. 10 секунди. Така е. Приятна вечер. Както виждате, все още има пешеходци, с които се разминахме, които не успяха да пресекат. И отново тръгва светофара за автомобилите. Добре, ще направя втори опит. Може би съм много бавна. Сега ще се опитам, като светне зелената светлина за пешеходците, да тичам с максимално бърза скорост, тъй като все пак съм с маратонки, което ми дава възможност да тичам. И така. Виждаме една друга госпожа. Се запътва. Отсреща има хора. Човек с куче. И така. Наскоро ни приятели ми казаха: какъв е проблема толкова? Ще изчакате още малко, като построят подлеза, няма да има никакъв проблем. Толкова сте чакали, сега ще почакате още малко. Може би са прави, или може би ние просто хората, които живеем в квартал Лозенец, искаме твърде много. Не може да си позволяваме да искаме светофара за пешеходци да свети зелена светлина повече от 16 секунди. Ето, имаме още едни хора, които са наясно, че няма как да се получи. Затова се изнасят предвидливо с абсолютното съзнание. Тръгвам, че не спазват светофара и движението за пътищата. Аз тичам, спринтирам. Ето, успях! Да, успях да мина на зелена светлина. Това просто е страхотно. Вече червено бе. Да, тичах, малко се изморих, съжалявам, но така е. Трябва човек да тича. Не може да стоим и да пресичаме кротко и мирно. Това не е нормално. Трябва да се спринтира по светофарите. Извинявайте, дали бихте искали да участвате? Правим един експеримент. Добре. И така, мисля, че за днес стига толкова. Това беше. Ще се видим отново. До скоро, приятели!